Добър ден! Аз съм кучето. Днес сме с Рага Муфин, но вие ще го запиткаме няколко въпросчета. Кажаваме въпросите. Първи въпрос! За Пейли. Други места, по които обича да се пощипва, както мустакът има. Ами много труден въпрос, който говорим изчерпателно от сорта на... Има нещо свързано с големия му нос. Определено има нещо свързано с него. Да. Големия му дълъг нос. Да. Може би го дърпва. Не знам какво се случва, но има някакъв проблем с неговото съзнание. Мокни, моля те! Да, има някакъв проблем с неговото съзнание, защото поради химичните вещества и наркотичните вещества, които той взима. Следващия въпрос. Слушай. Да. Следващия въпрос е... Според вас, Рага Муфин, дали мустака или от търговски отдел има тайна връзка? Мустакът. Мустакът определено няма връзка. Все пак той си има жена, Айджина, да не забравяме тази подробност. Определено има нещо между тях. Химия, chemistry. Съгласна съм. Да, тяхната тайна връзка всъщност, която не е тайна, тя е обществено тайна. Влизат много за Пели, който всъщност има връзка с Лини. Така беше, точно така. Това също е обществена тайна, млъкнете, колеги, млъкнете! Обществена Треща на рейтинга, ще спра да ни гледат и обществена тайна е това. Те имат връзка, имат връзка, да. А защо според вас са тази връзка? Какво се дължи? Хранителните стоки. Това е просто... Съгласна. Други въпроси към мен. Други въпроси към нея. Към мен.